إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Слава на Аллах, Господаря на световете, слава на Аллах, Господаря на съдния ден, който изпрати Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, милост за световете, който го изпрати да не предупреди за съдния ден, за великия съд, в който всеки един от нас ще застане индивидуално пред Аллах Азелджел. Саляту салям за Мухаммед ибн Абдуллах, най-любимият пратеник, най-обичаният от Създателя. Саляту салям за неговите асхаби, аль-кирам и за всички онези, които следват неговият път до съдния ден. Скъпи братя, отваряйки Коран и Керим, ще видим, че във всяка една страница, или директно, или индиректно, Аллах Азза ва Джал говори за съдния ден, за великия съд, денът, в който няма да бъдат от полза нито имотите, нито синовете. Кога ще настъпи този ден? В какъв ден? В каква година? Аллах Азза ва Джал е скрил този момент да бъде неведомо за нас хората, обаче е сторил да има признаци, които ще предскажат неговото приближаване или неговото идване. Сред тези признаци има малки и големи, сред малките има признаци, които са минали и са свършили, други, които текат в момента, и трети, които все още не са настъпили. Но също така има признаци големи, които няма да настъпи съдния ден, докато те не се изнижат, както казва Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям в хадиси шариф, като развързана или като скъсана бройница. Казва Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям: «Буисту ас-саату кахатейн». Бях изпратен и часът, бяхме изпратени и сме близко, както тези двамата. И посочи показалеца и средния пръст. Казва Аллах Азза ва Джал в Коран и Керим: «Йаума яти баъду аяти раббике, ля янфау нафсан имануха, лям такун аманат мин кабл, ау касабат фи иманиха хайра». И в денът, когато дойдат някои от знаменията на Аллах, тогава за душата няма да й бъде от полза вярата или за унази душа, която до сега не е повярвала, тогава вярата няма да й бъде от полза или не е придобила благо в своята вяра. Казва Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям в предания: «Наистина три неща, когато излезнат, няма да бъде от полза вярата на душата или на човека, преди това, ако не е повярвала». Нито пък казва не е придобила благо в своята вяра. Казва: това са изгрева на слънцето от неговия залез или от запад, проявяването на Джаджал,
и появяването на животно близо до Кеаба, което се казва Дарбетул-Ерд, което ще говори на хората. Наистина от кайметските признаци, че преди да настъпи съдния ден, ще има огромна битка между два народа. От едната страна ще бъдат мюсюлманите и ромеите, а от другата страна ще имат друг общ враг. Воювайки и побеждавайки го, след това между тях ще настъпи вражда и ще започнат да воюват те едни срещу други, обаче с меч. Тогава ще бъде превзет и Константинопол, както казва Мухаммед саляллаху алейхи васелям, ще бъде превзет от тази група мюсюлмани, която ще живеят тогава. Разказвайки Мухаммед саляллаху алейхи васелям в тези крайни мигове от земния живот, казва тогава тази армия, почивайки, закачила своите мечове върху маслиновите дървета, шейтанът ще се провика сред тях и ще каже: ставайте и тръгвайте, деджалът е излезнал я сред вашите семейства, ще ги излъжа. Тогава всички те ще станат и ще се запътят назад или ще се върнат към арабските земи, за да избавят своите семейства от деджала. Един от големите признаци, за които казва Мухаммед саляллаху алейхи васелям, скъпи братя, това е деджалът. Кой е деджалът? Какво представлява и кога ще излезне? Въпроси, които всеки един от нас може би си задава. Наистина един от признаците, когато ще дойде съдния ден или когато ще се появи деджалът, когато тук от мимберите няма да се говори за него. Или хората няма да знаят абсолютно нищо за него. И ние сме свидетели днес, как на много от местата, ако попитаме хората, почти никъде не се говори за деджала, а той от големите признаци. Или от признаците, че той ще се появи тогава, когато за него не се говори върху мимберите и никой няма да знае нищо за него. Защо Нух алейхи салям, когато беше изпратен при неговият народ, предупреди народа си за деджала? Шуайб алейхи салям, когато беше изпратен към неговия народ, преди да ги напусне, ги предупреди от деджала. Исмаил алейхи салям, Ибрахим алейхи салям, Салих алейхи салям, всички те предупреждаваха своите народи от идването на този деджал. След като те го загадваха на своите общности, значи в него ще има голяма история. Казва Мухаммед саляллаху алейхи васелям: няма пратеник, който Аллах да го е изпратил тук на земята и той да не е говорил на своя народ за деджала. Ние знаем, че Аллах тя ли е изпратил тук на земята около 120 хиляди пратеници и всеки един от тях е предупреждавал своят народ за този деджал. Наистина той ще бъде най-голямото фитне, най-голямият раздор, най-голямото изпитание дори и за най-вярващите хора, които ще бъдат на земята. Казва Аллах тяля в Корани Керим: «Иннама еуляду емуалюкум, ва еулядукум фитне». Наистина вашите имоти и вашите деца са изпитания за вас, изкушение, раздор. Един човек, когато събира средства, когато Аллах го дари с повече пари, това не само е благо, но това е изпитание за него, изкушение. По този начин Аллах тяля го изпитва или това е голям изпит за него. Друг момент, когато Аллах те дари с деца, те също са изпитания за тебе. Но още по-голямото изпитание, това ще бъде деджала. Аллах не е сътворил по-голямо изпитание тук на земята на хората, за хората, както е сътворил деджала за изпитания. Затова веднъж, когато Мухаммед саляллаху алейхи васелям излезна сред своите сахаби, чу ги да си говорят и каза: за какво си припомни тя и мои другари? Те казаха: говори ми си за деджала. Наистина, слушаме те постоянно да говориш за него и на мимбера, и в джемията, и по улиците, и ние се опасяваме да не би вече да излезнал и да стои зад палмите, които са близо до Медина. Тогава Мухаммед саляллаху алейхи васелям каза: не се безпокойте. Ако той излезне и аз съм сред вас, аз ще бъда вашият защитник срещу него.
Но ако аз съм заминал, или ако аз съм заминал от този свят и той излезне, тогава всеки един от вас да спасява душата си. Защо? Защото казва Аллах Тааля, куллю нефсин за и като льмел, всяка една душа ще вкуси от смъртта. Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям им казва, ако аз съм сред вас жив, аз ще ви защитя от него. Но ако аз съм напуснал този свят и той излезне сред вас, тогава всеки един от вас да се спасява поединично. Кои са неговите качества? Какво представлява Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям ни описва в няколко хадиса? Наистина той ще бъде дебел, много космат, ще бъде кьоров с двете очи, лявото ще бъде изсъхнало напълно, а дясното ще бъде полусляпо, едва ще гледа. Ще бъде целият космат, ще бъде човек обаче страшен, грозен, отвратителен и на челото му ще има три букви – кеф, фе и ра, кефера или кяфир, неверник. И казва Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям, всеки един вярващ ще прочете какво пише на неговото чело, без значение дали може да чете или не може. Аллах Тааля ще го дари със способности, които няма да има никой друг, за да бъде изкушение и изпитание тук на земята, за което ще споменем. Една жена от сахабите, която се казва Фатима бинт Кайс, Аллах да бъде доволен от нея, казва, както си стоях в дома, в моят дом, чух глас от джамията да се провиква «Ес-салятул джамия, ес-салятул джамия, ес-салятул джамия». Или «Има намаз за кланяне, има намаз за кланяне, събирайте се хора». Когато имаше някакъв важен момент, братя ни саллалаху алейхи ва саллям да спомене на хората, имаше човек, който се провиква и без значение кое време на деня или нощта, хората се събираха в джамията и пратеника Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям дойде, кланя намаз, след това се изкачи тук на мимбера и започна да казва на хората. Казва, не ви събрах нито за нещо, което е хубаво за вас, има плячка да ви я раздам, нито пък нещо, което е страховито да ви оплаша. Наистина аз ви събрах, за да ви покажа човек, който ще разкаже нещо, което аз ви бях разказвал преди това. Тогава се показа един човек сред мюсюлманите, Тамим ед-Дари. Арабски християнин, който приема исляма, идва в джамията и разказва случка на Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям и той събира хората и казва, стани и разкажи тази случка сега на хората. Този сахабин казва, наистина ние бяхме група от хора, 30 човека, от две племена Люхам и Хузам или араби християни. Казва, един ден се качихме на кораба и започнахме да влизаме навътре в морето. Но тогава дойдаха големи вълни, голям вятър и цял месец нашия кораб се бореше срещу вълните и вятъра. Цял месец във водата, далеч от сушата, срещу огромните вълни, срещу силният вятър. И казва, цял месец, както вълните бушуваха срещу кораба, се оказахме на незнае за нас остров. Когато акостирахме на този остров, видяхме нещо, което стои прилича на животно, на човек, цялото космато, не мога да го различиш, дали с лицето е към тебе или с гърбът. Тогава те отидаха и казаха, какво си ти, какво представляваш, а това творение отвърна, аз съм Джасаса. Казва, какво си ти, къде се намираме, тогава тя назова един от нас от 30-те по име и каза, еди кой си, отидете, там има постройка, в нея ще намерите отговорите, които търсите. И когато казва, ние отидахме там, видяхме човек, космат, страшен, кьоров, окован целия в вериги и окови, казва, двете ръце му бяха прикачени към врата, а цялото тяло му беше обвито с синджири. Тогава ние се изплашихме, но той ни проговори и каза, кой ви изпрати тук? А те отвърнаха,
недалече от теб има творение, което каза, че се казва Джасаса и не изпрати при вас. Тогава той каза, ще ви отговоря на въпросите, но първо аз ще ви задам няколко въпроса да ми отговорите. Те казаха, питай. Първият въпрос каза, искам да ви питам за палмовите градини на Кейсан, дадена местност. Казва, какво за тях? Имат ли плодове? Каза, да, имат, много. Казва, скоро ще дойде времето, когато те ще пресъхнат. И дойде това време и тези градини вече не съществуват. Вторият въпрос ги попита, казва, ще ви питам за езерото Табария. Езеро, което се намира днес между Палестина и Йордания, езеро, което е голямо. Какво за него? Казва, има ли вода? Да, има. Скоро е времето, когато той ще пресъхне и няма да има вода. Казва, след това ще ви попитам за реката Зухър, която се намира в крайните части между Палестина и Сирия. Поливат ли хората от нея? Ползват ли се? Казва, да. Боя се казва, че скоро и тя ще пресъхне. Зададе три въпроса. След това каза, ще ви попитам още един въпрос. Излезна ли неукия пратеник сред арабите? Тоест, Мухаммед саллалаху алейхи ва селям. А те отвърнаха, да, излезна, чухме за него. Казва, изгониха ли го неговият народ от неговият град, т.е. от Мекка? Казва, да. Едни го последваха и тръгнаха с него и се запътиха към Медина, а други воюваха срещу него и останаха в Мекка. Тогава той отвърна, щеше да бъде по-добре за тях, ако те го бяха последвали. Хората се очудиха. Виждат пред тях окован човек, космат, не знаят какъв е, откъде е, и им задава въпроси за места, които са на тях познати. Тогава той каза, аз съм Деджал, и когато дойде изен или заповед аз да скъсам веригите и да тръгна по света, ще обиколя целият свят, град по град, държава по държава, нива по нива, село по село, по целия свят ще обиколя, освен казва в Мекка и Медина. Тогава Мухаммед саллалаху алейхи ва селям, стоейки на мимбера, удреше с тоягата и казва, това е Тайба, това е Тайба, това е Тайба. А Тайба е едно от имената на Медина и казва, тук няма да може да влезне Диджала. Когато този Диджал обикаля по света, ще стигне до планината Ухуд, която е на една от границите на Медина, защото тези два града Аллах ще стори така, че да има мелейкета, охранители с мечове и няма да позволяват на този лъжец да влезне в тези два града. И когато той погледне оттам към джимията на пратеника, ще казва, това е двореца на Ахмед, това е белия дворец. Това го казва преди 1400 години и ако днес ние погледнем джимията в Медина, на 80 декара застроена площ, цялата в бял мрамор, свети като дворец, даже от космоса се погледне, стои като бяла перла в черната пустиня в изгорелите камъни. Тогава казва Деджалът, ще излезе, Мухаммед саллалаху алейхи ва селям казва, Деджалът ще излезне във време, когато религията няма да има респект, т.е. хората няма да се притесняват от религията или от религиозните хора и ще вършат всички онези големи грехове, които са забранени. Казва и когато науката е много малко или много далече от хората, хората няма да знаят какво е тефсир, хадис, фъкъх. Даже хората няма да знаят качествата на Деджала и тогава Аллах Тааля ще го изпрати при тях. Този Деджал, скъпи братя, ще бъде последван от армия 70 000 евреи, които живеят в град Есбехан на 300 км южно от Техеран, столицата на Иран. Ще го последват, по целия свят ще вървят след него и ще му служат. От друга страна мюсюлманите ще се разделят на три групи. Първата група ще избягат от армията, ще напуснат, ще изменят, казва Мухаммед саллалаху алейхи ва селям, тази група е най-изменната група, на която Аллах никога няма да опрости. Втората група ще умрат по време на битка, за тях казва Мухаммед саллалаху алейхи ва селям, това са най-достойните шехиди в цялото човечество. И третата група ще останат, които ще воюват срещу Деджала, за тях казва пратеника саллалаху алейхи ва селям,
те ще бъдат най-достойните воини за тези времена. Дечава, скъпи братя, ще обикаля земята 40 дена. Казва Мухамед салялаху алейхи ва селям, първият ден ще бъде колкото година, вторият колкото месец, третия колкото седмица и останалите 37 дена ще бъдат като обикновени дни. Първият ден, скъпи братя, ще бъде колкото година, т.е. слънцето, когато изгрее от изток, докато стигне до запад, ще изминат 365 дена. Тогава сахабите, слушайки тази информация, казаха: Я Расулуллах, как тогава ще се кланяме? Колко намаза ще кланяме? Никой от сахабите не пита какъв цвят ще бъде слънцето, как хората ще спят, какво ще правят, ще се оплашат ли? Каза: Я Расулуллах, как ще се кланяме в този момент, да ние сме живи? Тяхната загриженост към намаза. Въпреки преди кайметския ден, преди съдния ден да настъпи, тяхното ангажиране беше само с намаза. Тогава Мухамед салялаху алейхи ва селям каза: Укдуру лех, или преценявайте, когато помислите, че е дошло време за пладнина, кланяте пладнина. Когато помислите, че е дошло време за икиндия, кланяте икиндия, така ще си кланяте всичките намази. Преди да дойде този джаджал, скъпи братя, казва Мухамед салялаху алейхи ва селям, ще има три сушени години. Първата година една трета от земята няма да дава посеви и една трета от небето няма да пуска вода. Аллах ще възпре една трета от препитанието. Втората година по същия начин обаче ще мине на две трети и третата година Аллах тяля напълно ще пресъхне, няма да има вода и няма да има посеви от земята. Суша, глад и тогава всички дървета ще погинат, животните, които са по земята, също ще измрат. Казва Мухамед салялаху алейхи ва селям, и няма да остане и дори едно дърво, което е правило сенка, и той да не бъде унищожено. Обикаляйки Джаджал по земята, скъпи братя, както казахме, няма да пропусне едно населено място, в неговите ръце ще носи, в едната ръка ще носи огън, а в другата вода. И казва Мухамед салялаху алейхи ва селям, ако някой завари този момент, нека да избере огъня, защото това в действителност е прясна и хубава вода, а който избере водата, това е огън, който ще го изгори. И така Джаджал, обикаляйки по цялата земя, хората ще изпадат в учудване. Когато иде в някакво населено място, при тази суша, ще каже: повярвайте ми, че аз съм Аллах и ще заповядам на небето да вали. Тогава хората ще повярват и той ще каже: ей, небеса, завалете, и тогава ще има дъжд. Хората, които не повярват, той ще каже, обръщайки се към земята: изкарай твоите твари, твоите богатства, и тогава каквото има в земята, злато или скъпоценности, ще излезнат и ще го следват навсякъде. Това ще бъде най-голямото изпитание, най-големият раздор за човечеството. Ще отива при хора и ще казва: ако аз живя, твоята майка и твоят баща ще повярваш, че аз съм Аллах, тогава с него ще има шейтани, които ще се оприличат на родителите на нечий човек и те ще казват: ей, синко, повярвай му, това е Аллах. И по този начин ще ги заблуждава и все повече ще има последователи по целия свят. След това, когато наближим Медина, искайки да влезне в нея, ще има хора вярващи, които ще си връзват децата, жените, дъщерите само и само да не излезнат да го видят. Ще има хора, ще кажат: аз съм вярващ, аз знам за него, само ще отида да видя какво представлява. Обаче казва Мухамед салялаху алейхи ва селям, никой да не излиза при него, защото всеки ще го последва. Това ще бъде най-голямото изкушение за всеки един. Тогава един младеж, излизайки от Медина, ще отиде при него. Пренасъбрали се хора и казва: аз знам, че ти си лъжеца Джаджал, за който пратеника Мухамед салялаху алейхи ва селям е споменал. Тогава неговата армия ще иска да го убият, а той ще каже: оставете го. Ей, младежо, повярвай, че аз съм Аллах. Той ще каже: ти си Джаджал. Тогава той ще вземе, или Джаджал ще вземе един меч в друго предание Трион и ще разлежа този младеж на две. И ще минава между него. И ще казва: ако сега го съживи, вие ще ми вярвате ли? И казва: съживи си, този младеж ще се събере, отново ще заживее.
И казва, сега повярва ли, че аз съм твоят господар, който дава живота и дава смъртта? Казва, валахи, сега се убедих още повече, че ти си деджала, за който казва Мухаммад цар Аллаху алейхи ва салям. Тогава ще вземе нож, ще опита да го убие, но Аллах няма да позволи. И този младеж ще казва на хората, ей хора, не му вярвайте, това е лъжец, за който предупреждава Мухаммад цар Аллаху алейхи ва салям. В този момент, скъпи брати, ще се появи и Мехди, друг признак, човек с име Мухаммад ибн Абдулах. Както се казва нашия братеник Мухаммад ибн Абдулах, така ще се казва и той и ще бъде от потеклото на един от двамата внуци на братеника Хусейн. С него ще бъде тази армия, една трета, която остава и тя ще воюва срещу Деджала, но ще бъдат слаби и ще избягат в една планина в Палестина, която се казва Тур, която е спомената в Корана. Тогава ще отидат на върха, а Деджала с неговата огромна армия, която ще бъде много голяма. Ще бъдат в долината или на ниското и ще искат да отидат на планината, обаче те отгоре ще ги спират. И така ден след нощ, ден, нощ, така ще останат няколко дена и нощи. Тогава хората отгоре, които са вярващите, няма какво да ядат, нямат вода и започват да дискутират. Дали да слезем и да почнем да воюваме, или ако останем тук, ще умрем от глад. Тогава казват, решават, утре сутринта кланяме сабах и тръгваме срещу тях. Или ще умрем, или ще победим. И когато стават сутринта, един от тях чете азан и започва да се прави и камет, тогава Аллах спуска върху тях мрак, никой от тях не може да види другия, даже човек дига ръката си и не може да види своята ръка. Тогава, скъпи брати, ще се случи другото събитие велико, другият от големите признаци, вратите на небесата ще се разтворят и Аллах Тааля ще свали Иса алейхи салям, пратеник, за който казва Аллах Тааля в Корана Керим, «Лама кателюху, лама салявуху, бер рафаху Аллаху илейх». Нито го убиха, нито го разпънаха на кръст, Аллах го издигна при себе си. И тогава Иса алейхи салям ще слезне облегнат върху две мелекета до бялото минаре в източен Дамаск, след което ще отиде при тази армия, те още ще бъдат в мрак, и когато този мрак отмине, всеки един, виждайки Иса алейхи салям, ще го познае. Косата му ще бъде влажна, казва братеника салаллаху алейхи ва салям, все едно е излезнал от ванята, когато разтресе главата, ще падат капки вода, сякаш са бисери от дженета. Тогава всеки един човек ще го познае и Мехди ще каже, излез и ти не кланяй, ти си пратеник. Той ще каже, не, повелено ми е да се кланям зад вас, аз да бъда от джамати. Разказвайки това, Мухаммад салаллаху алейхи ва салям казва на сахабите, как ще се чувствате, когато един от вас бъде имама, зад него се кланя Иса алейхи салям. Тогава с Иса алейхи салям ще слезнат, преди да започне битката, Иса алейхи салям всеки един по-отделно ще ги гали по лицето и ще им казва, кои им са степените в дженета. Това ще бъде превъзходство за тях. Тогава ще слезнат в долината, в която там се намира Деджала, ще победят армията, а Деджала, когато види Иса алейхи салям, ще започне да бяга, да се поти и казва Мухаммад цар Аллаху алейхи ва салям, ще започне да се топи така, както солта се разтапи в водата. Настигайки го, Иса алейхи салям ще убие Деджала и така ще спаси групата вярващи, които са останали с него. Барак Аллаху ли ва лакум фил Курани азим, ва нафани ва иякум бима фихи мин аяти ва зикри хаким. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه واشهد أن محمدا عبده ورسوله دعا إلى رضوانه صلى الله عليه وآله وإخوانه. Скъпи братя, разбирайки изпитанието, фитнето на Деджала, Аллах Азаваджел е дал предпазни мерки срещу него.
Първата казва Мухамед саллалаху алейхи ва саллям, силното придържане и опознаване на религията ислям. След това казва Мухамед саллалаху алейхи ва саллям, който в петъчния ден, защото днеска е джумая, който от вас чете първите 10 аята на сура Пещерата всеки петък преди намаза, Аллах Тааля ще го предпази от деджала. Също така Мухамед саллалаху алейхи ва саллям ни наставлява, когато кланяме, преди да дадем салям, да четем дуата, в която се казва: О Аллах, търсим осланяне при Тебе от раздорите на деджала. Елява саллю ля наби на Мухамедин кима юхбирана мевля тааля, инна Аллаха малаикатаху юсаллю на али наби, я айюхаллазина амину саллю алейхи ва саллиму теслима. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون